Здравейте! Вие сте на канал Безрукова и днес ще готвим традиционно българско ястие. То се казва пача. Звучи ужасно, но всъщност това е едно изключително полезно ястие, особено през зимните дни и особено за хората, които имат нужда от повече колаген, тъй като това е възможно най-естественият начин да си го набавите. Ако случайно се притеснявате от това да гледате части от животни като уши, крака и така нататък, не гледайте това видео, защото в него определено ще трябва да ги изготвим. Останете с нас, рецептата е бърза, лесна и много интересна. Ние сме Безрукова, започваме! За да приготвите тази рецепта, трябва много добре да почистите тези крачета и уши. И ако случайно има някъде останало да има някакви такива косъмчета, по-хубаво е с горелката да ги минете, въпреки че те по принцип са вече минати веднъж, най-вероятно, но аз тук намерих малко и затова ще ги опърля. След това ще ги измия още веднъж. Вижте как почернява там, където случайно са останали някакви косъмчета. Ако няма, нищо такова не се е случвало. Но хото е малко вероятно. Ето тук в тази част, освен ако нещо е останало, можете да ги минете още веднъж. И след това не забравяйте да ги измиете още един път. След като се уверите, че много добре сте ги почистили, а и ако се е налагало сте ги също така опърлили, ги заливаме с студена вода, литър и половина приблизително, и ще добавим 2 супени лъжици сол и слагаме на огъня да заврат, след което ще припенваме всеки път, когато се наложи. След като са вряли на бавен огън час и половина, добавих няколко листа дафинов лист, няколко зърна черен пипер и 2 скелитки чесън, нарязани на ситно. Ето така изглежда нашите готови вече сварени уши и крачета. Вижте как буквално се разпадат. Това успяхме да постигнем за около 3 часа, 2 часа и половина, 3. Сега ще ги оставим първо да изстинат и след това ще ги обезкостим. Преди това бульона трябва да го прецедим. В най-голямо количество, за да е концентриран, не трябва много да се разрежда. Започваме с ухото, което трябва да нарежем на тънички и ленти. Толкова добре се е сварило, че се реже съвсем лесно. Които стават много дълги, разбира се, трябва да ги срежем, защото няма да могат да се ядат. Това ядене е много полезно за всички, защото съдържа огромно количество колаген. А знаете, че колагена е много полезен. Просто се е смляво от готвенето. След това трябва да почистиме и да махнем костите от крачетата, като затова ще използваме ръцете си и парченцата, след това ще ги накълцаме и тях наситно. Това е месото, което получихме от двете крачета и едното ухо. Слагаме месото в стъклен съд, който е с подходяща форма и обем, разбира се, за количеството, което имате. Сега отгоре ще сложим малко лют червен пипер и заливаме с много вкусният бульон. И сега го оставяме за нощ да замръзне в хладилника. Днес приготвихме традиционното българско ястие пача. Както виждате, въобще не е трудно да се приготви и ако обичате да хапвате традиционна българска кухня, това ястие е специално за вас. Поднася се в този вид студена, може също така да се поднесе и топла на супа. Мога да ви покажа следващия път как се прави топла супа от пача. Единственото нещо, с което се поднася, всъщност е чесън. Надявам се рецептата да била интересна за вас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да сложите един палец горе и да ни напишете коментар дали нашата рецепта ви е харесва. Ние сме Безрукова. Благодарим ви, че бяхте с нас.